Три важни урока, които Исус научи своите ученици. Първо, любовта е най-голямата заповед. Обичайте се един друг, както аз ви обикнах. Исус научи учениците си, че истинската любов е жертвоготовна и безусловна. Да обичаш означава да поставяш другите пред себе си, както Той го направи на кръста. Второ, смирението е сила. Който иска да бъде пръв между вас, нека бъде слуга на всички. Исус показа, че истинската сила и величие идват от служене. Той дори изми краката на учениците си, за да ни научи, че смирението е в основата на вярата. Трето, вярата премахва страха. Не бойте се, само вярвайте. Исус научи учениците си, че вярата в Бога може да победи всяко съмнение и страх. Дори когато са в бурята, Той им напомни да му се доверяват напълно. Тези уроци, които Исус даде на учениците си, са валидни и днес за нас. Нека обичаме, смиряваме се и вярваме, защото Той ни показва пътя,